сега, хора, започвам с тунинга на FMJ, али? Това беше, нали? FMJ, да. Даже името и забравих на колата. Зенторното горкото тук ще седи и ще плаче как аз давам пари за друга кола. Съжалявам, Зенторно, но, хора, време е да направим тунинга, който така от доста дълго време чакахте. Както казах преди малко, 230 000 грубо ще ни струва само тунинга за скоро, за спирачки, за други глупостите. Започваме с армъра. 100% армър. 50 000. Рип. Спирачки, още 35 000. Това накрая ще го слагаме. Не съществувайте, че го караме подред. Е така. Още 11 000 рип. Вижте само Acceleration-а. Става на макс. Представяте ли си? Така. Още 35 000 за двигател. Това не ни трябва, това е тъпо. Аааа. Сирките, нека се седат така, защото това ме дразни. Lights. Охо-хо-хо. Чакайте. Ето така. Неонов кит задължително. Оу. 30 000. Надявам се парите да ми стигна, че не съм ги изчислил от тия пари. Точно, така че 600 за това. Респрея ще го слагаме накрая. Руф в покривата. Оу. Така. Няма как. Спойлер. Вижте. Колко готино изглежда само. Така. Гледайте. Гледайте колко много свалям само. Хоп. Още 40 000, за да бъде с състезателен трансмишън. Ето така. После даваме турбо. Най-важното нещо може би за скоростта. 50 000. Windows. И да, това е главно. Сега време е да си определим и гумите и тия другите глупости, дето не са чак толкова важни. Чакайте. Color type. Това ли? Sport. Chrome. Тука са по-скъпите. Тука са готините, но са много скъпи. Не. Няма кой да дава толкова пари за гуми, бе. Дайте нещо по-обикновено. То обикновените как са? А обикновените не са толкова зле. Единствено, Tires, да добавяме Tire Smoke. 25 000 за крил. Ето така. Tire Design, това не може да го сложим. Bulletproof, това не ни трябва. Windows, дайте ще ги направим черни. Оп. Не. Не искам да екситвам. Чакайте. Brakes, Bumpers, това го добавихме. Engine, Explosive, Horn, Lights да добавиме. Neon Le... А, това съм го сложил добре. Color-а... Нека бъде Crew. Това го купихме. Всичко ли направихме, бе? Респрей единствено трябва да направим май. Ето така, Primary Color. Нека бъде Metallic. Ей, сега ще гледам какво пишете. Защото самолет е толкова голям, защото е голям. Често да ви кажа, иска ми се да бъде бял, ама... Не. Няма да бъде бял. Lime Green. Изглежда добре, но не. Може би ще пропусна. Ау. Yellow. Dark Green. О, това изглежда брутално. Ааа, фак, свършиха ми парите. GG. Остава си с този цвят, хора. Остава си с този цвят. Просто... Нямаме пари да продължиме. Хем главното го изчислихме горе-долу. Колко ще ни струва, но... Пошкача да отидеме на магистралата и да видим колко ще вдигне това чудо. Я да видиме. Давай. Качваме се от тука. Е, тъкме наблизо. Само като го слушам... Добре. Сега ще видим колко е добре. Уоу! Той тука май се дигна макс спида. Мари, това чудо май е много по-бързо от Зенторното, хора, кой ще кайте? То направо лети. Уоу. Трябва да направя спид тест, кой ще кайте? Я. Найс. Брутално е. Я да ме какво ще направя на магистралата сега. Фак, има много трафик, бе! Трябва да завивам, а то право напред се вдига максималната скорост.
До тук бяхме. Бати самолета. Чакайте.